Намираме се в землището на Добруджански земеделски институт. За първа година изпитваме един нов продукт на фирма FMC – Beflex в няколко дози. Хербицидите са заложени в фаза братене на културата, когато тя е най-устойчива към хербициди. Успоредно с изпитването на хербицидите са включени фунгицид за предпазване от болести, основно от брашна стъмана при нас тук. Какво е заплевеляването в района на института? Тук доминиращи са широколистните плевели, като най-разпространено от широколистните плевели е лепката, като плевел в зимните житни култури. Подрумче, лайка, ралица, синап, гордостта на Добруджа и в по-малка степен още някой като фасулче, като паламида от новогодишните плевели и повитица. Относно фитотоксичност, пред нас е посева, никакви признаци на фитотоксичност до ден днешен. На 7 май сме внесли хербицидите, днес е 3 юни, до ден днешен нямаме признаци на фитотоксичност. В нито една от дозите на Бефлекса. Ще ви запозная с отделните варианти в пшеницата. Първи вариант, това е хербицида Beflex в доза 0,4 литра на хектар в съчетание с хербицида Foxtrot за борба с житните плевели, в частност дивия овес, импакт за борба с брашна стъмана, амалгерол плюс микроелементи. В следващия вариант, който се повтаря с този, е Beflex 0,4 литра на хектар, плюс Foxtrot за борба с житните, в частност дивия овес, плюс импакт в фаза братене, плюс импакт, плюс риза в фаза флагов лист, плюс амалгерол и микроелементи за житни култури. Следващия вариант, който е тук, нали, заложен при нас, това е Beflex 0,5 литър на хектар, плюс по същия начин Foxtrot, плюс импакт, плюс амалгерол, плюс микроелементи за житни култури. И втори вариант на същия, плюс импакт в фаза братене и импакт плюс риза в фаза влагов лист. Следващия вариант е Beflex в доза 0,6 литра на хектар, пак плюс Foxtrot за борба с житни плевели, в частност DVOS, плюс импакт, плюс амалгерол и плюс микроелементи за житни култури. И успореден негов вариант по същия начин с 0,6 литра на хектар Beflex, но вече импакта е внесен в фаза братене и импакт плюс риза в фаза флагов лист на културата. По-нататък имаме акурат в два варианта са, в доза 1 грам на декар, като разликата между един и другия вариант е само в внасянето на импакт в фаза братене, плюс импакт и риза в фаза флагов лист. Иначе по същия начин, както при Бефлекса, имаме осигуровка за борба с житни плевели Foxtrot и вече казах импакт, плюс амалгерол, плюс микроелементи. Виждаме, че още в 0,4 литра на хектар Бефлекса е проявил много добър ефект срещу тези плевели, като в далечина се вижда, там където вече не е заложен препарата, се вижда много добре, демонстриращо, основно ралицата се вижда и може би подрумчето, като излезли над пшеницата и цъфнали, и синапа.
растежния регулатор амалгерол в съчетание с микроелементи способства за по-доброто развитие на културата, независимо дали е пшеница или друга култура, и това дава отражение в добива. И то значително отражение.